А ние от морския бряг се прехвърляме на брега на река Дунав, защото днес е Световния ден на риболова, повод за празник и на русенските рибари. На пряката ни линия от брега на река Дунав включваме репортера Галя Пенчева. Здравей, Галя! Всъщност виждам те, че освен микрофон държиш и въдица. Кое от двете е по-голямо предизвикателство за теб? Определено в този момент да хвърля в водата тази въдица и да се опитам да хвана нещо. Ама моля те, само не хвърляй въдицата. Така се казва. Е по-голямо предизвикателство за мен, защото преди малко получих и първият си урок по риболовство от представителят на спининг клуб Старите видри Павел Павлов. Здравейте! Бихте ли обяснили за мен и за тези наши зрители, които също никога не са боравили с въдица, как точно се лови риба тук на река Дунав? Конкретно тази блесна, например, за каква риба е? Тази блесна можем да хванем почти всички видове хищници в река Дунав. Като започнем от най-често срещаният хищник распера, можем да хванем маздруга, можем да хванем бяла риба, щука, а дори и сом. При добро стечение на обстоятелствата. Може ли да демонстрираме? Да. И докато го правим, да ми кажете коя риба най-трудно се лови в река Дунав? Тая, с която завърших, се лови най-трудно. Всеки иска да улови сом, по възможност много голям, по-голям от собственото му тегло, но за съжаление такива са единици. Сега борбата е безмилостна. Да демонстрираме. Показвам как се замята. Петя, забеляза ли, нужни са завидни умения, за да се заметне и след това е необходимо да се върти непрекъснато това устройство, което е? Не е непрекъснато, в зависимост от това каква е примамката, с която ловим. Дали е въртяща блесна, клатеща блесна, джигова примамка или пък воблер. Можем да водим равномерно или пък неравномерно. Например, въртящата блесна... Сега в случая обаче не можахме да хванем. Нищо не можахме да хванем. Въртящата блесна се води обикновено равномерно. Искам да ви попитам, вие какво правите с рибата, която уловите? Връщате ли я обратно в реката или я приготвяте за консумация? Повечето от рибите, които хващаме, пускаме. Защо? Това е защото когато един човек достигне определен етап на майсторост, той хваща много риби. Той не може да изяде всичко, пък не е редно. От друга страна, реката се нуждае от поддържане на необходимата популация. Освен това има маломерни риби или пък близки до маломерните, които трябва да щадим, както по закон, така от гледна точка на риболовния морал. Аз лично за себе си задържам по-често бели риби от порядъка на 2 кг, дай се Боже, и по-големи. Галя, виждам, че има още рибари около теб. Защо не ги попиташ и тях? Например, какво биха предпочели да ловят те? Златната рибка или една 200 кг моруна? Ето тук ще ви срещна с още един представител на спининг клуба Старите видри. Здравейте, представете се. Аз съм Пламен Медев, приятно ми е. И на мен ми е приятно. Вие също очевидно към момента така не може да се похвалите с улов, но колегите от студиото питат кое е по-приятно да се хване златната рибка или някой по-голям екземпляр. Ами няма нищо по-хубаво от това да се хване една голяма риба, да се изпита адреналина от борбата с нея и съответно по-сигурно да победи. Значи не винаги побеждава риболовеца, доста често с много добри такъми, с хубаво влакно, с хубава подготовка, по някой път се губят рибите, но това е част от спорта, част от удоволствието. В смисъл да има предизвикателство. Казахте, че е удоволствие и предизвикателство, но лично аз в работата си като журналист съм срещала много информации, че доста са и бракониерите. Вие какво ще кажете за това? Виждал ли сте бракониери? Какво правите в такива ситуации? Виждал съм, даже наскоро, предната седмица имахме такъв случай в лимана около Русе, бях засякал рибарска лодка, която пуска мрежи. Сигнализира се веднага на яра. Значи колегите взеха в неделя много бърза реакция, до половин час пристигнаха и извадиха мрежите.
Ами всеки трябва да със съвест трябва да съобщава за такива работи. Значи повечето хора гледат настрани, става им неприятно, обръщат глава и никакви последствия. В смисъл такъв, всеки трябва да звъни поне на телефона на услугите, на телефона на... Или може би към изпълнителната агенция, да, но... по рибарство и аквакултури. Точно, да. Трябва да се сигнализира винаги. При най-малкото нещо. В смисъл такъв, че когато има сигнали, вече хората знаят, че трябва да отидат на място да ги фанат. Нали? Съвсем друго, нали? Колкото така просто да патрулират без сигнал. Всеки един риболовец е едва ли не един човек, който съблюдава закона. В смисъл, ако е съвестен риболовец. Слушам те, Петя. Да, точно това исках да попитам. Как те конкретно виждат решаването на проблема с бракониерите? Вие как конкретно виждате решаването на проблема с бракониерите? Освен с сигнали, които да се подават към Яра? Че подавате сигнали към изпълнителната агенция, други механизми знаем, че са познати в Европа. Ами, честно казвам, лично моето мнение е, че борбата няма да е лесна, но според мен трябва вътрешно човек да се вземе решението, нали? Че иска да пуска по-малките рибки, че трябва да пазим природата чиста, водоемите чисти. Нали? Това нещо ще стане постепенно, аз съм оптимист, аз вярвам, че това нещо ще се случи някой ден, защото всяко ново поколение, всеки нов риболовец, нали, удоволствие, което изпитва, просто природата дава невероятно успокоение. И според мен всичко ще се случи, просто трябва да мине малко повече време. Галя, попитайте някой от своите събеседници, дали не е разумен вариант да се предоставят правомощия на такъв тип доброволчески организации, какъвто е този спининг клуб Стари Видри, те да имат правомощията не само да сигнализират Яра за случаи на бракониери, но дори и да съставят актове и да изземват уредите на бракониерите. Колегите от студиото имат въпрос. Какво ще кажете за варианта, освен да подавате сигнали до изпълнителната агенция по рибарство и аквакултури, да имате правомощия да съставяте актове и да изземвате тези уреди, които са неправомерно разположени по реката? Това е една европейска практика. Това звучи добре, но не знам до каква степен ще бъде законно, защото в смисъл такъв в повече случаи през блъсък на бракониери с органите проверяващи доста често се стига до, така да се каже, агресивно поведение на бракониерите и съмнявам се, че човек без правомощия, нали, ще може да се оправи в такава ситуация. Но ако имате такива? Аз лично, ако имам такива, с драго сърце, до един-двама човека ще се опитам да задържа, да възпрепятствам или да сигнализирам на органите, когато видят такова нещо. В смисъл лично да се разправям с тях. Благодаря ви много още веднъж. Сега тук на брега на река Дунав сме поканили представител на изпълнителната агенция рибарство и аквакултури, господин Михаил Михайлов. Здравейте! Здравейте! Ефективна ли е борбата с бракониерите по река Дунав? От миналата година може да се похвалим, че доста добри резултати постигнахме в тази борба. Като пример може да посоча, че миналата година, примерно до месец август, бяха изварени в района на Русенски окръг около 400-500 метра мрежи. До края на годината бяха изварени около 10 км мрежи. Какво се случва с тези риболовни уреди, мрежи, винтери, които вие... Мрежите, които се изваждат с два вида законно установени форми, но то е с акт за установяване на административно нарушение, когато имаме извършител. В повечето случаи няма извършител и с констативен протокол тези мрежи се изземат. Мрежи, винтери, кармаци и така нататък, всякакви други видове бракониерски уреди. Някои не са бракониерски, просто само не са маркирани. Да. Защото имате на предвид, че имаме и много стопански риболовци. В град Русенска област са 400. Да, но какво се случва с тези принадлежности? Значи, имаме голям проблем с тези принадлежности, защото трябва да минат през Националната агенция по приходите, да се обявят на търг, след това да се организира този търг, да се направи оценка и това е проблем по целия Дунав. Имайте на предвид, че по целия Дунав съвсем спокойно може да ви кажа, че имаме сигурно 150 км мрежи, които стоят по нашите складове. А освен по Дунав, натъквали ли сте се на бракониери в притоците, например по Лом и в вътрешни? Основно в река Янтра. В Лома има повече от други видове бракониерски уреди, хапки и така нататък. Лома не е удобен за мрежи, но в Янтра изключително много мрежи са изварени, особено в долното и течение. Казахте, че... Галя, могат ли да дадат информация какви са санкциите, на които подлежат бракониерите?
Какви са санкциите, на които подлежат бракониерите, питат колегите от студиото. И ако мога, Петя, аз пък да те допълня, каква е събираемостта на тези санкции и актове? Да. Значи санкцията е зависимост от нарушението. Те са описани в нашия закон. Дали са по време на забраната, дали рибата е маломерна, дали с нерегламентиран уред или немаркиран уред. Различни са санкциите. Не са ниски санкциите. Варират между 300 и 600, между 500 и 1000 лева с долни граница. Например, да кажем за последният период, в който беше забранена между риболова. 300 и 600 лева е само за това, че риболова, независимо от количеството риба, което е хванал, дали изобщо е хванала риба. Само това, тези санкции реално ли са платени от бракониерите? Или просто са наложени? А реално ли са били платени от бракониерите, пита Петя от студиото, или просто са наложени? Значи тези, които са хванати по време на забраната, няма как да... Те може да обжалват. Но просто сега, тогава е забрана и няма основание. Не могат да оспорят. Да, не могат да оспорят наложените актове и административно-наказателни постановления. А господин Михайлов също ли е рибар, Галя? Вече влизаме в едни казуси, където имаме известни пропуски в подготовка на нашите инспектори, които в момента отстраняваме с по-добра така юридическа подготовка. Там, където актовете са по-големи, имаме актове по 1500 лева, там при обжалването пристигат наши юристи от изпълнителната агенция и в момента се стремим да повишим подготовката и да повишим събираемостта. Съответно да се намали броя на бракониерите. Да се намали броя на бракониерите. Колежката от студиото е любопитна да научи, вие рибар ли сте? Обичате ли да ходите за риба? Когато стане свидетел на бракониер? Аз съм от едно село на Русински лом и като малък съм риболовал доста, но в последно време не ходя за риба. Да. Петя, не чух втория ти въпрос. Интересува как постъпва, когато не е на работа, но стане свидетел на такива бракониерски набези, които са изключително нагли. Случвало ли ви се, когато не сте на работа, да видите бракониери? Как постъпвате в тази ситуация? И също така, ефективен ли е този вариант, примерно както представителите на спининг клуба Стари Видри звънят и сигнализират в изпълнителната агенция? Значи мога да ви кажа, че специално с Стари Видри работим безпроблемно. И не безпроблемно, само те, но и но моят телефон събота и неделя не спира да звъни от Видин до Силистра. Видин, Плевен, Враца, Монтана, Искъра, изключително много сигнали. Имайте на предвид, че тази година имаме повишение на любителите риболовци около 20%. Само в Русински окръг са 8000. Около 300 000 са цялата страна. И събота и неделя хората са по водоемите. Любителите риболовци са така сравнително с тях са по-малко проблемите, отколкото с бракониерите, които основно риболуват с мрежи. Аз ви пожелавам да се намали броя на бракониерите и с... Това е нашата задача. Да. Благодаря ви за това интервю. Това е от брега на река Дунав, Петя. Аз ще трябва да те разочаровам, теб и колегите в студиото. Нищо не можах да хвана, така че да не очакват да донеса риба, когато се върна. Имаш още време, можете да потренираш и наслука не само на теб пожелавам, но и на всички рибари, които са в момента около теб. Ще им предам.